Добър вечер на всички. Надявам се, че се чуваме и виждаме. И можем да започваме. Днес е 2 април 2019 година. Започваме срещата на Forex Profit Club, където ще направим комплексен анализ за следващата седмица. И ще видим какво се е случило през последните няколко дни. При основните валутни двойки започваме с евро-долар. На седмична графика, знаете, отдавна проследяваме този клин, който вероятно сега изглежда вече по този начин. И долното рамо, разбира се, също трябва така да се попремести. Клин още не е задействан. И предстои да видим дали ще се получи. Ето така, нали самия клин. Така. За сега еврото продължава движението надолу и тази седмица, и днес ще видим. Очакват всички някаква корекция на последното нисходящо движение, имаме и конвергенции, но за сега то си върви надолу по тренда и чакаме да видим дали ще обърне. На 4 часа също наблюдаваме един клин. По същия начин той не е задействан още. Имаме конвергенция и тук. За дневна графика тренда е нисходящ, въпреки ето това, така по тази по-сериозна корекция надолу. Да. И сега вероятно ще имаме обновяване на минимума или тогава евентуално обръщане. На един час също имаме клин, така че еврото опъва нервите на колегите, а ние просто ще чакаме. При швейцарския франк, тук това е този месечни клин, който наблюдаваме, този седмичния сякаш беше пробит тук. Има достатъчно точки, има и достатъчно предходно движение. Тази линия е нормална, ето вижте как на тази линия се спира, тази месечна линия се спира цената след пробива на клина. Ако това наистина е пробив и не е фалшив пробив, а е реален, тук имаме и дивергенция, така че всичко сочи за подготовка за движение надолу. Остава само това движение да бъде осъществено. На дневна графика, ето, имали сме такова движение надолу, сега сме в корекция, тук се вижда как цената върви в облака на Ишимоко, сега върви към горния край. Може би след тази обръщаща свещ ще видим едно продължение на нисходящото движение. В последните няколко дена тук беше отработен ето този клин с Take Profit 2, ето до тук, и сега имаме корекция на това движение. На 4 часа развиваме хубав възходящ тренд с двойно дъно тук и ето такъв хубав тренд нагоре с трета, четвърта точка и всичко е наред. При паунда на луд го направиха този паунд. Като цяло имаме задържане последните няколко седмици. Тук имаме тези глава и рамене за нагоре, които сякаш са задействани, после цената се връща отново под линията на шията. Ще чакаме да видим какво ще стане. Сега в момента се намираме в рамките на някаква трета точка, която е отработена като цяло, но ще видим. На дневна графика, ето този двоен връх се изпълни тук. Сега едно задържане тук също. Много е трудна, спорна ситуацията, какво точно прави цената. Вероятно нищо нормално от техническа гледна точка не прави. Имаме и дивергенция тук за това слизане. Логичното от техническа гледна точка би било да се слезе тук до долната граница на облака и след това евентуално да продължи на възходящото движение. На 4 часа също не може за сега да се каже, освен това, че това много прилича на един диамант, който започва да се формира. Ще видим
До къде ще стигне това нещо? Йената тук на седмична графика върви сякаш към тази линия на съпротива. Дали ще стигне до нея, ще видим. Но на дневна графика, ето тук имаме една трета точка. Малко остава до линията на съпротива, около 60 пипса. И тук след това ще видим дали тази трета точка ще се изпълни. От друга страна пък и това е някаква трета точка, пък за нагоре. Така че може би първо тя ще се изпълни, а след това и тази, която е за надолу. Това е така, което аз и мисля, че ще бъде нормално да се случи. Това няма значение. Какво си мисля, въпросът е на пазара какво показва и какви обещания дава. Ето тук сега имаме формиране на един флаг за нагоре. При евентуален пробив ще имаме така едни добри 40 пипса, които да вземем. Тук това, този възходящия тренд се е развил нормално след... Ето тук имаме едни 45 пипса по двойното дъно, които съвсем точно са изпълнени. Ето ги 45. И след това тренда продължава за сега нагоре. На един час нещо като множествен връх се очертава. Може глава и рамене да се търсят. Тук то е пробито, тествано. Сега остава да отблъсне и да вземем някъде. То е изпълнено. Те са едни минимални с тази опашка, но кажем, че тук можем да видим едни 25 пипса, евентуално, но това е в сферата на догадките. Австралийския долар, така, ето тук също имаме много интересен клин. Евентуално това може да бъде и триъгълник. Аз лично залагам повече на клина. Но като нищо, един триъгълник с така една линия по този начин, едно долно рамо по този начин. И при пробив ще имаме повод за действие. Тук имаме и конвергенция, затова си мисля, че става дума и за клин. На дневна графика нисходящ тренд, трета точка ето тук, която сега отива да се изпълни. И след това, което значи, че примерно ще стигнем до долното рамо на клина отново. Така, на 4 часа, трета точка тук по тренда и вече Take Profit 1 е изпълнен. Сега тук това е един троен връх, който може би ще се задейства след 51 минути и ще ни даде едни 75 пипса, да, горе-долу там някъде, около 70 пипса, а именно до тази линия. Ето до тук са 75 пипса. Много интересно и хубаво се получава. При Нова Зеландия мисля, че горе-долу същата ситуация. Ето тук един триъгълник, който сега пробива надолу, ама седмицата далеч не е свършила, така че има още време. Евентуално триъгълника долното рамо ще се разтвори нещо по някакъв начин. Ще видим въобще дали ще се запази триъгълника. В случай, че триъгълника се развали, тогава може би ще имаме основания за техническата фигура, двоен връх да се развие за в нисходяща посока. Да, на месечна графика това е една много силна диагонална съпротива и това кара цената сега да извършва такива сериозни отскачания надолу. Тук днес сякаш ще излезем от облака, въпреки че той е доста плосък, затова си мисля, че няма да се получи и цената ще спре някъде ето тук на това ниво, т.е. ще се върне до края на деня. Но ще видим, в крайна сметка, това, което ни покаже пазара, това ще правим. Малко е сложно тук да се търгува на тази дневна графика в рамките на седмичния триъгълник, затова ще изчакаме за по-нататъчни действия. Тук този клин, клина диамант не се е състоял, развива се нисходящ тренд с конвергенция, което значи, че се подготвя движение в възходяща посока. При Канада цената след един продължителен възходящ тренд сега си почива и
ще видим тук, дали ще образува връх. Виждате, последните няколко седмици имаме вътрешни барове и цената задържа. Най-логично би било да подготви един връх и да подготви движение в нисходяща посока. Тук имаме и така доста продължителни дивергенции, така че това е, но все още нямаме основания да търсим реално позиции за продажби. На дневна графика вчера стигнахме до ето тази силна подкрепа, днес отскочихме от нея и стигнахме до Киджунсан. Движим се вътре в облака. Облака се опитва да обърне към нисходящ, но за сега облака е възходящ, тренда е възходящ, така че по-скоро продължение на движението нагоре. Тук третата точка се е изпълнила и имаме един малко по-нисък връх от предишния, така че консолидация и евентуално триъгълник или двоен връх. Ще видим кое от двете ще се осъществи. Хубава, интересна ситуация, от която евентуално да се възползваме. На 4 часа този двоен връх се изпълни, ето съвсем точен двоен връх тук имаме за 64 пипса и тук някъде, ето ти е 64. И едно задържане вътре в дневната консолидация. Евро-йена, така да фърлим едно око. На седмична графика сякаш този клин е отворен за нагоре, но имаме сериозно връщане тук до тези линии. Една цел така, която е обещаваща, но за сега цената върви по-скоро нисходящо. Ето я дневната графика. Тук този двоен връх за 190 пипса на дневна графика никак не е лош. Ето го точно и движението, което е предходното, е за 190, но за сега имаме отработени само 100. Защо? Да. Сега това е другия въпрос, че тук не се знае точно откъде трябва да се вземе шията. Поне така не се вижда. 160 показваме тук. Нали. Така че това е малко кофти. Но и затова, нали, аз лично тази ситуация я изчаквам. Аз лично предпочитам да се развие. Ето тук да се види. Сега имаме миналата седмица една обръщаща свещ. Имаме тази седмица гап и конвергенция и общо взето нещата би трябвало да, така, да се получат за нагоре, но за сега това не се осъществява. На 4 часа ето тук едно двойно дъно, така доста хубаво. Добре, и за 75 пипса, които те първа са отворени, ще видим дали ще се получат. Ето и тук. Така, една такава ситуация, доста добра. И тук е момента да кажем, че ние не даваме препоръки за търговия на финансовите пазари. Това са просто идеи, които обменяме. Всеки сам решава какъв риск и колко да поеме. И не ви съветвам да поемате каквито идеи рискове, без да знаете какво правите и без да имате някой, който да ви помага, поне в началото, докато прохождате в тази рискова дейност. Паунтиена на седмична графика развива един нисходящ тренд, който тук се опитва вече да приключи с един контратренд вътре и една отработена вече трета точка. Сега последните няколко седмици вътрешни барове задържаме на тези нива. На дневна графика се очертава сякаш една обръщаща фигура, т.е. този възходящ тренд, който даде, нали, трета точка, отработи, но направи един така не по-висок връх от предишния. И сега има основание да си мислим дали този тренд вече не е приключил. И тук влизаме в една такава консолидация, където пречат много седмичните линии, но все пак дали ще е триъгълник, дали ще е двоен връх. Да, някой може да каже и глава и рамене, ето по някакъв начин. Ще видим, за сега нямам основания, движим се вътре в консолидацията, в фигурата, в облака сме влезнали и сега днес сякаш се отблъскваме от горната част на облака.
Така, при златото стигаме. Ще кажете, що не отивам по-надолу, ами добре, ще отида и по-надолу при Паунтиена. Но по-надолу, така, нищо кой знае какво няма. Тук всичко е заради тези линии на седмична и дневна графика, които карат цената да ходи около тях и няма основание нещо, кой знае какво да търсим тук по-надолу. Така, стигаме до златото. Златото е в един продължителен възходящ тренд на седмична графика, на месечна е в тази консолидация. След достигане преди 2 месеца на горната точка, сякаш вървим надолу. Но на седмична графика този възходящ тренд все още е валиден, като тук миналата седмица имаме сякаш пробив на тази, ето тази линия, на вече на съпротива. И този двоен връх евентуално да бъде отработен за 200 пункта до някъде до ето тук, така сега зависи колко бързо това ще стане, но да дойде с тези 200 пункта до ето тази линия на тренда. Аз лично така малко се съмнявам, че това ще се случи, но ще бъде съвсем логично това да стане. Така или иначе, това тук на нас нищо не ни помага за сега. На дневна графика също нищо. Този диамант вече е отворен. И той изглежда така сравнително правилен диамант. Така че който го е взел, и общо взето ще чака да се изпълни. Да видим целта на тази фигура, къде идва. Нещо такова. Така че има доста за надолу и някъде тук около тази линия да достигнем. Така. Нищо друго. Тук излезнахме от облака отдолу. Но все още ето тази силна тук така подкрепа ни задържа. Очертава се някаква конвергенция, не особено добра. На 4 часа нисходящия тренд се получава на мъка малко. Тук аз имах някакви, ето тук продажба, пък тук покупка някаква. Общо взето, нали, въпрос на изчакване, но тази продажба беше добра за действие. Това са едни глава и рамене тук или двоен връх, ако искате, но със сравнително по-малка цел. На един час нищо особено аз не бих правил тук. Ами това са основните валутни двойки. Някакви въпроси да имате, нещо друго, ако искате да видим. Австралия, Нова Зеландия, да, там е много интересно. Тук на месечна графика сме стигнали някаква сериозна линия на подкрепа. Този двоен връх е отработен с тази опашка. На седмична, ето тази линия на тренда е пробита. Сега тук може да се търси един клин по този начин. И този клин, я да видим докъде би докарал цената. Ето такова нещо. Да, ми не е лошо. Никак не е лошо. Аз мисля, че това е така една от добрите възможности на пазара в момента, т.е. да се хване от тук някак, от някъде тук да се хване това възходящо движение. Поне до тук това са 90 на пипса, но така отдавна предначертани. Имаме и конвергенция тук. На дневна графика, ето това тук е първия мадрец, не знам, мисля, че съм го споменавал, и от тук нагоре с конвергенция имаме начало на възходящо движение, така ми се вижда поне на мене. Тук имаме една силна съпротива, която днес изглежда ще бъде преодоляна, ще видим, и след това може би корекция и отново нагоре. Тук на дневна графика нищо за сега, което да вземем, това може да, може да се вземе за флаг, както някои от вас смятат. На 4 часа триъгълник, който до тейк профит едно е изпълнен, ето го още с тази опашка. И триъгълника няма тейк профит 2 по принцип, но тук
може да се разгърне и като, като един клин. Ето по този начин ще видим дали съм прав. Сега това е лошо, че си го размести тази линия. Тя къде беше? Значи тук ли беше? Или по-скоро тук? И на двете места я имаме, както и да е. Триъгълника тук на 4 часа, той може и като клин да се вземе, заради ето тази опашка или как нали, ще стане, не знам. Но ще видим, просто това е така една вариация по темата, съвсем не трябва да се взима под внимание. Триъгълника е изпълнен. Тренда е възходящ, ще чакаме да видим, въпреки тук една очертаваща се дивергенция, която нали, в крайна сметка е нормално след такова силно движение. На един час имаме така не по-висок връх и тук ще чакаме, ако нещо се оформи, да го изпълни. Ами общо взето това е нещо друго, ако искате да видим, ако не ще приключим. Да, знам, че отдавна не сме отчитали резултати, но някакси така и не намирам време в последните седмици и даже и месеци. Хайде да видим само тук какво имаме като неща в групата. Тук Симеон смята, че е видял глава и рамене при златото. Може да се вземат тези глава и рамене. Аз по-скоро мисля, че тук ще става дума за двоен връх. Хайде да го видим по-добре. Да не говорим на Исус. Ето тук. Да, по-скоро не глава и рамене, а диамант. Тук не е двоен връх. Може двоен връх също да се търси със същата така убеденост, колкото е и главата и раменете. Значи двойния връх ето по този начин. А главата и раменете, ето така както Симеон го е показал, за мен това е диамант, който общо взето вече е тръгнал. Но дали ще се изпълни, аз не съм много убеден. Ще видим, има време. Така че тук, окей, нали, това е добър повод за размисъл, което е показал Симеон. Той даже и без коментар написал, така че не е казал, че са глава и рамене, но аз смятам, че е диамант с трета точка тук и четвърта тук. Така, добре, тук какво имаме? Добре, тук какво е? Канадец ли е? Гена ли е? Не знам. Да кажем, че е канадец, е, най да го погледна. Ама че аз го нямам тук. Канадетиена. На 4 часа ли беше, да. Ами, ако тук се вземе тренда, да. Имаме. Така. Добре. Йената на 4 часа имаме за покупки. Това какво е? Глава и рамене. Я да видим при нас как стояха тук тия неща. Ние казахме ли такова? Не, казахме ли за йената такова нещо? Да, то е отработено. Тук главата и раменете не съм ги казал сега, но напълно нормални и колегата добре ги е видял. Лошото е, че аз не съм ги видял, когато ги е показал колегата. Ето, много добри глава и рамене. Много, много хубави. Прекрасни, вижте колко точно цената се отработила до тук, към това ниво, преодолявайки дневна тренд линия. Много добре.
Хубаво го е забелязал колегата. Идеално. Перфектни глава е рамене. Това какво е? Швейцарица D1 флаг. Да, това го казахме. Мисля, че паунда на D1 клин. Я да видим, че не си спомням това нещо. Да. D1 клин. Ето от тук, ако се търси, ще бъде интересен клин, да. Ами, аз просто при паунда за сега много не пипам. Но клина, да, клина е съвсем наличен. За съжаление, поради някои политически събития, свързани с паунда, да, съвсем добър клин. Аз лично не знам дали да се възползвам от това. Може би с малко бен, не така просто за спорта, но клина е доста хубав. И дано да се получи предходно движение, няма много, но... с тази опашка тук има предходно движение. Да, не може просто и така за спорта тук да пусна една сделка. Сега вече е малко късничко. Но да пробваме. Така, това е дерно сметка. Тези, които са на живо в момента, виждат, че това е дерно сметка. И пак ви казвам, не правете това, ако не разбирате какво правите. Или както се казва, не правете това, когато сте сами вкъщи. Добре, ми това е тук какво има. Имам още и разни неща. Евроена супа, мисля, че нямаше, но хайде да видим. На 28 март е било това нещо. Евроена. Тук ви, да. Ами, не е чиста ситуацията. Може да се вземе, но не е чиста ситуацията. Я да видим какво би се получило и да ви цената. Я отработила. Може би още не. Или пък да. Още малко трябва е така тук. Така, в другия сме зона децлаг. Да, това тук мисля, че го имаше. Еврото на хъшено клин. Не знам тук това. Възможно. Тук на еврото днеска търгувах на ниски графики. Ето тук тези. Ето този клин много добре се получи на 15 минути. Тук първо отработи двойно дъно, но то за 5 пипса. Но и разбира се, то даже за 10 даде, но после ето го този клин. Тук проби, после върна да отработи това и след това надолу по клината, точно до Take Profit 2 на клина. Дойде цената на по-ниски графики, имаше също разни неща, но още по-ниски, но те тук вече те са размити малко. Пък и време е минало, ето тук този тренд, съм нещо правил. Та така, но еврото е за сега тук в тази консолидация, този клин. Добре, ами това ще е. За днес не виждам други въпроси. Какво за канадеца? Да. Добре. Окей. Добре. Окей, добре. Ами това е за днес. Успешен трейдинг ви пожелавам. Приятна вечер. Чао, до следващия път.